Здравейте хора, днес ще цъкаме Roblox, като имаме 20 минути да минем с целия мап с ей този глупак, дето го бях тролвал в Майнкрафт. Кажи нещо, бе. Чакай малко. Добре, да, знаеш. Ще почваме ли мапа, защото... Телефон. Бе, много бъгна, бе. Ало. По- Ало. Остана, бе. Защо не мога да спра да се движа? Чакай малко, бе. Махай се. Добре. Почва, пускам таймера. Какъв таймер, бе? Чакай, ти знаеш ли какво ще правим днес, бе? Не. Трябва да минем целия паркур мап за 20 минути. Паркур мап, бе, да. Аз не мога да играя на тази игра. Айде, пускай, бе. Добре, просто ме следвай. Айде, пускам го. Давай. Бързо. 3, 2, 1. Абе, какво се случва, бе? Идваш ли? Къде отиде? Чакай, не. Абе, какво става? Ало! Абе, бъгна ми, бе! Чакай. Защо? Чакай, че съм свикнал с... Свикнал съм с Майнкрафта и натискам непрекъснато. Абе, да. Какво стана, бе? Тука съм. Дидо. Не в стената. Да. Така. Ама защо не мога да обърна камерата, бе? Башай! Брат му! Пари. Това е нещо ново, бе. Няма да стане тъй, бе, брат. Абе, аз ти мога да си обърна. What the fuck? Най-сетне, айди, давай. Айди. Давай, на къде сме? Следвам те. Идваш ли? Би било само хора, бе. Айди. Не, абе. Как става? Давай. Чакай. Айди бързо, нямаме време. Мача ще се... Какво стана? Ма какво трябва да направя? Къде си? Къде си, мой? Ето ме. Ето ме, къде отиде? Не, аз ще излязох. Брат? Брат, защо не ми дава да мина през тъпата шахта? И тебе. Не, чакай, това не си ти. Айди, айде. Най-сетне, айди, давай. Паркур. Паднах, аз го минах и паднах, човек. Парички. Няма да ги събирам повече тези пари, само се губя времето. Знаеш ли? Мале. Защо натискам тъпото е? Идваш ли? Ти идваш ли? Много си добър, да. Какво трябва да е това? Натисни бутона. Натискам го, ама не знам какво прави. Отпред Как го натисна? Ти малко си... Ти си скапан, но... Добре. Защо не ми дава? Ало? Чака. Бъгна. Добре, щом казваш. Чакай, бе. Анна... това от кога не съм го играл. Брат. Кога отидем? Изчакай ме. Трябва да вземеш гайтения ключа и тука. Гайчен ключ, Гайтения, ли? Същото е, бе. Ой, сега той ще ни гони. Тръгвай! Трябва да натиснеш бутона. Натисни бутона. Натиснал ли си бутона? Да, какво правя сега? Следвай ме. Успях.
Ама натиснал ли си бутона? Да. Хубаво. Не, паднах долу. Не, бягай. Спидрън. Не, няма да умра толкова бързо. Това няма да се получи. Като се замисля, за тебе съм малко. Той съм бавен, не искам да умра като тебе да падна тук. Айде, падаме в кенефа. Защо не мога? Падаме в кенефа. Чакай. Мале, искаш ли да видиш какво направих, бе? Добре. Гепи лопатата. Ма чакай. Каква лопата? Срещ. Лопата. Копай. Ако дай някаква дупка. О, падна. Той къде си? Чакай. Спидрънвам. 15 минути имаме, пич. Колко по-лесно ще да ми е просто. Не, лъжа ми. Абе, че... Айди, ще се върна. Идвам за теб. Имаш право, това... Значи трябва да умра, за да стане както хората. Мари, бе. Колко време имаме? Да, 14 минути, може би? Добре. Колко още става? Давай. Защо, Какво беше това, бе? И аз съм. Ама аз съм тук. Здрасти. Сети се, може би. Спидрън, че дъските се чупят, да знаеш. Ама как се щупи тъпата дъска? Айде, бързо трябва да го направиш на спидрън. И аз умрех. Не, човек щупи дъската пред мене, бе. Влизай! Айде да побързаме, че имаме 13 минути. Монети. Къде? Къде? Смотан? Ти къде отиде? Мога ли да те попитам това? Къде падна? Не знам. Аз паднах също от мапа. Добре. Не е това. Скабан топ. Чакам. Идвай. Дойдох. Към следващото. Спидърън. Бързо. Идва май. Отбях. Това ще е толкова... Това не дойде. Добре, айде по стълбата. Топката ли? Давай. Не, Дидо! Следвай ме, ръчката. Следвам? Не, хвана ме. Добре. Натисна ли ръчката? Защо? Къде? Как? Дръпна ли ръчката, умник? Защо не съм, бе? Как така не съм? Няма да стане. Отиди. Натиснах, мама. И мене. Аз от отдавна съм я натиснал. Добре се та. Сега направо. То не ми каза. Паркур на стълбите. И чакам те на стълбите. Бързо, че имаме 10 минути, пич. Защото е различно. Айде!
Имаме чекпоинт някъде. Идваш ли? Къде си? Да, А, на стълбите. тая лава май не беше там. Чакай. Не бе. Падна. Уй, за малко да падна в лавата. Ади бе, имаме 10 минути. Колко? 10. Колко трябва да е дълъг този мап, бе? Доста. Идваме. Аз съм го минал. Сета. Стигнахте. Айде, идвай сега. Идвай тук и дърпай Идвам. ръчката. Натиснахме. Къде отидахме? Бак. Качваме се. What? What the fuck? Що това бъгна? Добре. Сета. Качих се. Чакай, ела. Ела, вземи напитка. Изпия и сега си супер бърз. И трябва да минаваме и този паркур. Падна. Първа. Аз не съм умрел. Аз ще го мина. Дано. И аз почти ще го минали. Дали? Не, на последното умрях. Не, как падна? Абе, Faded Pigan. Мале, как ми се догледа в овса. ходи се гледа пък на тебе. Ау, това заболя. Добре, имаме 9 минути, пичага. Мисля, че ти няма да успеш. Аз от тук нататък няма да те чакам. Аре, бе! Гледаш ли сами Нанго? Я. Кажи, бе! А. Човек, що ми са клаки камерата, бе? Аз защо умрях? Това не беше По-лесно щеше да ми е. Компютър. Много ме изкефи. Буквално те видях как се изсипа надолу. Жив съм. Добре, бе, как? Тъпата камера ми се мести. Аз съм на последното. Само един скок и го минавам. Ма напрене. Минах го, чакам те от другия край. Айде, имаме 8 минути. Ама той трябва, защо ми се преди камерата? Не, места. Искам да игра през телефон. Стига реч, бе. Виждам те. Не, това не си ти. Стига, бе. Ма нямам такова, нямам напитка вече, свърши. Вземи нова. Опитвам. Не стана. Ари, бе. Не става. Айде, при теб съм. Дидо, аз умрях за тебе и дойдох и изпих още една напитка и сега ще го минавам пак. Не ми дава да взема. Какво става, бе? Абе, и нещо ще умра и ще пробвам наново. Айди. 7 минути. Все още не ми дава, бе. Ма къде го пише това таймер? Аз съм го нагласил. Ми пише тайм 15, че сме на 15-та минута и 12 секунда. Ама, мога да... Не ми го дава. Не трябва, човек, имам 16 монети. Как 16, аз имам 70. Аз не играя на тази игра. За първ път играя. Аз за първи път играя с монети. Faded Pigan. Ама не го дава това. Айде, пробвай пак. Абе, брат, пробвах 1000 пъти. Оди, бе. 6 минути, бро.
Който оцелял, оцелял. Аз умрях. Да, сета. Тука банине. Добре, давай, вземай. Ец! Айде. Добре, давай след мене, давай зад мене. По-точно. Ама защо не ми дава? Добре, идваш ли? Ма камерата ми се мърда, човек. Аз... Не. Как? Малко не те разбирам. Добре, ела при мене. Добра. Аз мога ли да се върна? Или не? Гледам те. Можеш. Стой тука. Сега засили. На следващото съм. И аз. Браво. Сега засилка. Браво е. О, yes. 4 минути, 5 де. Тука много внимавай. Разгине! Давай! Бързо! Нямаме време. 4 минути. Парички. Добре, аз обещах си да не ги вземам тези пари, ама продължавам. Добре, следвай ме. Вземи стълба. Остави я под шахтата. Под шахтата ли? Качи се, отвори шахтата, скочи и се качи по стълбите. Ма ти ми я будаш, бе. Сега ми я взема. Ама аз съм... Чакай, бе, аз съм с друга. Да взема някакво моето. И какво трябва да правя сега? Сега се качи, отвори шахтата и мини по стълбата. Айде, бе, бати гадното. Успях. Аз не. Аз ще седя и ще те кемпия отгоре. Ако и аз успях. Браво. Айде, имаме 3 минути. Добре, сега трябва да скачаш, за да се движиш по-бързо. Това те духа и не трябва да падаш в шиповете. Айде, правим го на спидрън. Окей. Добре, амуниция. За какво са ти? Не знам. Да ни губиш Умрях времето. още на път, но не. Човек, защо е толкова трудна тази игра през телефон? Защото не знам. Това дето направих беше. А ти, между другото, само да те питам, идваш ли? Къде трябва да отида? Да се катериш нагоре към мене. Банана те чака. И имаме 2 минути. Мале, как ще да падна. Само трябва да побързаш и да не умираш, ако искаш да направим чаленджа като хората, нали? Какъв чалендж, човек? На мене ми пише 20 минути, че съм. Аз съм пуснал друг таймер, бързо имаме 2 минути. Трябва да спираш кранове. Спирай червените кранове. Спидрън, ясно? Ясно? Минута и половина. Да знаеш, няма да те чакам. Обаче боса накрая е труден. Ще те цели с дини и храни. Да, същото. Хайди, бързо. Човек, толкова ще стане, как не го минем на време, бе. Нищо. Тогава за какво ти е да го... Спирам ви този червен кран. И качвам се нагоре.
Давай, горе съм. Ето още някакъв Бързо. червен кран. Не бе, паднах! Нищо, останаха ти. Спряни са 53 секунди. Ама аз не мога да се кача горе. Няма стълба. Не бе, елай тука след мене. Аз съм горе, бе. Ще го натисна, да. Абе, пак паднаха, бе, човек. 30 секунди остават. Защо не мога да се кача на това? Качи се. Следвай ме бързо, 20 секунди. Няма. Бързо, спидран. Ай, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не, хора, съжалявам, не успяхме да го минем. Но ще продължим до края. Какъв крави човек, аз за първ път го игра това. Абе, защото си бот, бе. Не, че аз обичам Roblox. О, минах го. Айде, чакам те. Аз играя Fortnite повече, брат. Майнкрафт. Ами аз, Той но- нещо забил на Roblox. Какво съм забил, бе? Мразя Roblox, просто обществото в момента е забил. Да. Да, обществото. Никой не играе в Roblox. Кажи го на хората. Кажи го на хората, ако обичаш. Хората са 20 човека. И 3. Айде, Добре, бе. Три. идвай, шкибиди на лайнар. Давай. Не. Отивам, бе. Не успях да стигна на това. Чакай, какво трябва да правя? Айди. Май отиваме Дай. при боса сме, Дидо. Той сега ще ни цели с... Трябва да вземем фуд базука. Фуд зука. Ти боса ли? Да, ще те цели. Ау. Имам на екрана нещо. Ама какво да... Аз го спамя с фуд зука. Мале, пръскам го, бе. Бати тапака е тос. Убих го. Какво направихме? Къде си, бе? Какво да набия? Мене? Ай, биеш ми. А ти убили боса. Да, губи. Значи сега просто ще цъкаме 1v1. Какво трябва да правим сега? Минахме играта. О, е. Добре, стой, не ме стреляй. Добре, сета. Хора, това беше от нас. Абонирайте се за канала, лайквайте. От нас... И се абонирайте и за моя канал, ей. Не го слушайте така. От нас... Чао.